Будителите. В съзнанието на повечето хора, когато чуят думата будител, изникват образите на известни дейци от епохата на българското възраждане, посветили живота и делото си за пробуждане на българското самосъзнание. Някои хора смятат, че съвременни будители няма и във времето, в което живеем, няма ярки личности, които да определим като будители. Аз съм на по-различно мнение. Днешните будители имат друга роля и място в живота на всеки един от нас. Моите будители са моите учители, хората, с които съм поела и ме водят по пътя на знанието, които ме вдъхновяват и мотивират, окуражават и ми показват пътища и възможности, в които да се развивам. Учителите будители, заедно с нашите родители, ни дават старт за живота и показват как можем да го изградим. От прекрачването на училищния праг, те ни подкрепят всеки ден в израстването ни като личности. Те не само откриват за нас един нов свят, но имат желание да ни заинтригуват. Те ни помагат да развиваме качествата си, да открием талантите си. Будителите са хората, които ни вдъхновяват, учителите новатори, които правят знанието интересно и науката достъпна. Ролята на днешните будители е не по-малко трудна от тази на народните будители от славните времена в българската история. Учителите будители оставят следа в живота на всеки един от нас. Те не просто будят, но и ни помагат да открием себе си.